Едно толкова не вярвам. Нещо много това. Абе, тя може и да е така на клавиатурата, като е по-стара, да не въвежда някой символ, който пишеш. Не, има друг. Ето е така. Не. Така. Айде сега си цъкни тук на ученицето да видиш дали това, къде си написал, трябва да е за това. Това ли е? Да. Цъкайте да на ход. Не е това. Добре. Здравейте! Здрасти! И дома няма никой. Как? Аз като никога съм дошла на време. Аз съм объркала. Помолите, това не е имейл. Това искам на паролата. Това ти е АБВ почта. Не може АБВ-то да ти бъде преди това. Ти виждаш ли си глупост на направа си? Ти си представи. Обърках. То не ми е паролата грешна. АБВ не съм глупа така. Колко пъти мога да си скарам паролата? Поне 5-6 преди превал да има проблем. Не, и до 3. Не. Това е на телефоните. Успях! Браво! Адка! Сега да видим, нали, на този имейл съм изпращала. На твоя си? Не, дали от този имейл съм изпращала на... Да, на този. Не съм още изкукоригала съвсем. Не види си. Само че се притесня. Как го прещавахме? Видео лайф. Ма вие нещо искате специално да го прещавате? Не, това да мъчиш. Ето. Комисии. Да знаеш кой запис е. Не. Това е за Наташа да го качи. Това ще е трудно. Защото ще мен така да Наташа. Така и казвам. Оставяме. Ето го. Така. И го изпращам. Някой виж, ще ми направи да бъдеш, ще го ще да не влезна. Така си запомнила, така и Боян казва. Ако викаш на Таска. Дали сме? Не, баба ми вика Марга, защото е изпокорила, не помни как се казва. Не викам Марга. Какво става Маргия? Викам Никола. Добър ден! Добър ден, добър, здравей! Вече сме на жив. Ама и си Победни всичко сме направили вече. Няма ли пауза? Няма пауза. Толкова мъка за пауза, сега не става. Чакай. Пепо, това записва. Какво? Записва. Няма какво приказваме. Приказваме, завери. Дали мога приказваме да виждаме. Чакай ли? Ох, Как да бъде? Спомните това, като изтъпва как? Но, вие си 8 младите. Да. От това има лет, има. Не, това е 57 вече. Да. 57. Вече, за една нова година циганите са на Видин, там беше много давно. Са наредили да взимат судодачки за децата, за коледа, там, за много. А да доволко и он се наредил. Разбираш. А ди циганите ние, да доволко това, но почва да го държи като. Бе, това, мама, стар човек. Не, да доволко. Има леп от тебе. Леп има, ма само ми свърши. Имате елитарец на човек.
тук живеете, и не помните ме погледки. Ще кажете. А ние Детролига, говори Детролига, обоне откриваме пробиваме с 20 години. И биваме тук, ние 5 човека бъдем компания и една вечер един кушнар го записа. И го вика, какво прави, я ви скъпи. Он гледа, вика, деца, най-скучно къде хора. Не е добра старост, да мога да не го чекате, че те малко. Не е добра старост. Да не го чекате. Не си говориме. Май не е пусто. Пустото. Такова не говорим леко, не говорим за политика, не говорим за И съм стоила. говорим си за минали времена. Да. Било добро време. Ама като беме младе, учих и насам, на къде нещо. Що са какво ти пречи? Приятели са съм раздел. И колко са? Не може да ища си раздел. Не може, ама няма това хръст. Един там от моето село и почва. Оплаква се, разбираш ли, лошо, не знам какво, това. А само през миналата година внука му стана студент в Плевен, за докторство. Он му взема веднага кола. Сега преди няколко дена купили на другия внук кола. Але викам, този Митко, нали много лошо бе? Ние едва кърпим без това. Викам, на времето, студент, викам от 100 студента, дали е имало 5 човека, 6, които са имали и леки коли. А ти това още викам, разбираш ли? Плюс това, какво ти липсва? Взимаш и пенсия, продава, разбираш ли, там, както опит, какво прави, разбираш, он е търговец, там аз съм направил пазар, че нали, наплаща, имаме, он иде там, она дъщеря му, Мариня, сина му точно така, тогава слана бара, гледат горка рутли, гледат крави, това правят млеко, хубаво млеко, продават сиреня и докарат тук и това продават. И във Видин продават така, на моя пазарче, къде правят, нали, тия, там до къде за животинската аптека. Работят не като за такова. Така че викам, не е толкова лошо, колкото въпросът е, че в България ние сме опашкарите, но там по ние другите държави по Европа живеят по-добре, ние сме най-зле. Вие сте 10-20 години по ние три. Да, а ние си беме и по време на социализма Аз по-опашкарите. ви казвам колко време. Ето сега ще ви кажа, значи аз от това след. Кога 56-та, 4-та, ти знаеш, навърши тук правиха български събори, нали знаеш, помниш? Не 56-та правя. Навърши Хубаво там на митницата, на границата. Обаче почна 96 година. Го правиха некъде 60... Аз съм на 10 години, 70 ли имаш? Абе, това беше тук 70 и прекрати. 56 година страната 50 година. Събор не има. Аз помня. 58-9 тук почна събори. Да бе, ама и малко. И баща му не го пуска да иде на събор. Разбираш ли, даже наза ни свалия с брат ми, нали, чекат от тук и на това, на митницата, на Ведновата, шпиониката ни било там от тия комунистите, седли долу и ни върнаха, ни пуснаха. После почна да ни пускат след 10 години. Не знам, значи тогава ние българите техме по имаше налогови. Точно така. Налогови ризи. Ама това е некъде 59-60 години. Не си слушках и пак
пак на Иванови, айде сега ви викате, после вика, вие водиме в Италия на матч. Това вика подава по рек Башо и вика, като Гаривай дете, като тръгне, те го оставя, вика на такова. И тия вика, най-стари водите, които пособали ги вземат и продават И часовник ум. Точно, но и сети часов, купил да часовник, това. Он е Нерко Миланов, отдел на такова, он не разбира да гледа на часовник, он го базикат. Там кога има такова в училището, нали, на 20 пъти, май това май играят волейбол. Ами, Нерко, колко ти е часовник, що не на кадуна? Бе, го теб виж. Има, у някакви продаваха едностранни часовници. Ето тия, Да. Те играят бъдева. Бъдева? Ама ние се съдивахме, химикали започнаха тогава да дават. Това къде ми ги дадах сега? Това е много добро една Или добре, нищо тук е съгласуване дневния ред. Има една допълнителна. Не знам, по-боже, действително, че можем, ама то реално почва да почнем. Имаше допълнителна допълна, която е и почни и го Да почваме. Добре, колеги, започваме, че имаме някои имат работа. Уважаеми колеги, откривам днешната комисия по бюджет, финанси и общинска собственост, Общински съвет Макриш. Дневният ред е изучител. Раздели се на комисиите, как е по нов месец вече. Надявам се, че бъде по-удобно за всички. Първа точка, докладна записка 195 и 5.7 относно приемане на отчета на касса и поне бюджет 23 за община Макриш. Втора точка, докладна записка 207 от 19.7 и 218 от 37 относно приемане на решение за продажба на настояща държавна общински имот в землищно село Подгор, община Макриш. Трета точка, докладна записка 206 от 19.7, 24 относно допълнение на решение 56, протокол 7 от 15.2.24 година. Четвърта точка, докладна записка с входящ номер 208 от 22.7 относно предоставяне на средства за общински бюджет, от общински бюджет за дарение на икона. Пета точка, докладна записка 219 от 37.24 относно предоставяне на средства общински бюджет за отбелязване на храм празник на Светлото Богородице в село Макриш и има нова докладна относно одобряване на финансиране за значителни табели за маршрута на територията на община Макриш.
Тя с входящ номер 224 от 31.7.24 година. Колеги, който е съгласен с това правилния дневен ред, предложен дневен ред, може да гласува. Няма мисълта ми е гласуват само членовете на само бюджетната комисия. Но ти го няма Ивайло. Колко ще имате след, ако се включи по-късно? 4 за. Един човек от след. Николай Станя, Иван. Иван и Митко. Има форум. Първа точка, господин Антов, относно приемане на отчета за кратко изпълнение на бюджета 23. Изпълнение ще беше докладно. По принцип, знаете, че отчета се приема прекъсването изпълнение на бюджета за 23 година. Имаше доста публично обсъждане. Това си е процедура, която всяка година спазваме. В момента е направим малко по-рано, тъй като главния шутър ще ни планираме отпуск след 9-ти, може да минем на заседание, може да закъснем вече. Не знам кога ще има заседание. Активните въпроси относно отчета на съответното и ще ви даде предснение. Далее ще ви материалите. Ще се публикуваме на сайта. Да преминем на втора, ако искате и после да върнем. Добре, ако искате на втора точка, за да може да на точка от 6 приема на част се казва нещо. Прави, това се прави така, има нещо, което ще не може да скажеш нещо. Нищо не случило. Политически са неща, които са ваши решения, вие сте приемали бюджета, след това сте приемали корекция на бюджета, ако има такива решения за други параграфи и точки за всичко, което е намирано на общински съвети и практически това на изпълнението и отчет, който разпочняваме до 23 година. Колеги, има ли някакви питания? Почваме да дебатираме заседанието. Да преминем към гласуването, да, кой е съгласен да приемем отчета за кратко изпълнение на бюджет 23 за община Макреш, доклада за 195 и 7 може да гласуваме. 4 за, против, въздържали се. Минаваме на втора точка дневен ред. Докладна записка 207 от 19.7.24 и докладна записка 218 от 37.24 относно приемане на решение за продажба на настояща дървесина на корен от общински имот в землището на село Козлова, община Макреш. Господин Антов. Уважаеми господа общински съветници, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, знаете, няколко думи ще представя, че миналата година възложихме да се направи план за промишлено ползване на нашите горски имоти, тъй като същевременно се прави една инвентаризация на горските имоти в страната. В момента плана е на определен етап
действие. Нашия план е предишния действа за 25 година, но тъй като вече има новия план, се работи с извадка от новия план. Това са две сечища, които са с по две глухи, които сме ги маркирали. Там има доста така положение от лизолом. Преди години има доста изгинала дървесина. Ще се осъществи котловидна сеч. Виждате, че повече са като количество дървата зоограф, като за дървата зоограф е предвидено до 50% може да ги получи общината за институциите. Достигнатата цена, това, което на другите 50% и преди време до 50% за общината, ще бъдат заплатени по достигната тръжна цена, което специално за дървата за област е 40 лева плюс ДДС, което е 48 лева. В смисъл, това е продаване настояща дървесина дърва. Тук нататък научилите на за добив, за реализация и така нататък. Включени си от други сортименти, тъй като в процеса на теченето стават пресиране на пътища, понякога се запречва натурално на 8% примерно, излиза от сортимента, което са включени други сортименти, за да имаме цена, да не изглежда някакви дървесина, която примерно да нямаме цена за нея, няма да може време. Това са оформени са на два обекта по две букви. Те са и съседни там. Това е по първата доплана. По втората доплана е течище, което ще не си спомня точно фирмата, но фирмата на Павел го работеше. Открити са нарушения от проверящите органи от София стигна проверка и се взе разрешителното, фирмата санкционира, не си изпълнила договора, държали сме гаранцията за добро изпълнение и отделно гаранцията за добро изпълнение, отделно една неустойка от 2800 лева. И в момента това сечище трябва да го пуснем на нова процедура, за да може да бъде довършено и да знаем, че там вече сме довършили нещата. При същите условия пуснато 40 лева плюс дървесината, която е за погреб. Другата дървесина е създети средни стойности. Това е като начална цена, сега на преди може да постигне и по-високи стойности. За другата сортименти са взети от три горски стопанства в региона, но как се тръгват и направени средно аритметично. При същите условия до 50% да се вземе за институциите, училища, читалища и принцип администрацията. Предлагам на вашето внимание да го гласуваме това, тъй като доста ни добави и самия план. Вече не се разрешават по този начин да се чистят книги и така нататък. Доста от нашите книги, които са сили са добили характеристики на горски територии, вече се чете в тях ще бъде като проценти, нали, както се чете богатство в горските територии с съответен разработване програма и така нататък. Това е което мога да кажа. Сега има някакви въпроси. Уважаеми колеги, имате въпроси? Има въпроси. Но тук става въпрос за снабдяване с дърва населението. Не става дума за това, става дума за сечене на дървесина, което... Добре, ще дойдем и на такава точка. Така няма да дойдем на такава точка. В момента имам проверка от Сметната палата, която казва, че така не е нормално да продаваме дървесина на такава ниска цена. Казваме, че трябва да снабдяваме населението на цена, която снабдяват и другите
фактически институции. В момента няма възможност да се организира така среща, да се следи цялото население поради плана. Поради тази причина сме направили възгледна връзка с Агенцията по горите и областно стопанство и Видин, които от Агенцията по горите разпределиха на горско стопанство Белоградчик. Те са ни предложили дървесина на 125 лева. Пуснали сме списъци, в смисъл да се направят списъци, като общината тук не е част от веригата за продажба, просто като наши ще видят задължение да осигурим на хората. Записвайки се хора в Вълчек, в Макриш, Шишман, в Толовица, вече са задължени. В момента до 31 беше срока да се запишат отгоре Раковица и Киреево. Има списъци. Сега не е проблем да се продължат тези списъци с някой ден. И днес започва издължаването на село Раковица. Не значи, че написаха някои хора в Киреево, не знаеха, разбираше, студията с задя казаха тази с 125 лева. И аз се обадих на Зачев. Минах и през Раковица сега. Фактически информацията за тази дата. Две думи нямат информация. Лепнато на едно место. Така, добре, разбрах. И в Раковица казаха в клуба на пенсионери, преди 4 дена са Пак казвам. аз след това много там. Вижте, Това настоява да се удължи срок, няма никакъв. а и плюс това, като една жени казаха, че си купили в Павел деба по 120 лева. И тук опира въпроса социалната дейност на общината. Не знам как, примерно, ще ни забраняват да продаваме. Не знам колко е това. Аз мога да ви... Тук се губи фактически хората. Каква социална дейност се развива винаги? Хората тогава в случая отиват и си купуват на свободно, даже по-ефтино ги намират. Така, в случая тази обява и тази цена, аз ви казвам, общината не е част от ситуацията. Просто стопанство в Белоградчик от негови сечища предлага тази дървесина. Не е задължително хората да си я купат тук. Правим делянето на конкуренция. Сега имаше и по 100 лева, имаше и по 110 от местни. Хората преценяват откъде да си купат. Защото ако не предложим, те ще кажат, че общината не е осигурила. Ето, осигуряваме, те ги карат от други сечища, нормално като го карат от 30-40 км те да имат някаква стойност. Те искат тази стойност. Ако местните или други фирми, хората си намерят на 100, на 120, на 115, на 110 или на колкото намерят, не може да си го получат, но тая не значи, че трябва да си запишат. След това, защото отнася до продължаване на тази срока за записване, няма да има никакъв проблем да се продължи, но вчера говорих и с кметицата на Киреево, и с кмета на Раковица, и с кмета на Подгоре. Ние сме кмета на Подгоре, е получил по-късно информацията, защото се видим 2 дена. Но не е проблем това, срока ще го удължиме. Кажете колко е обозримия срок, примерно, може да записвате още 10 дена. Вие, не 2 седмици... Примерно е да го направим, да видим до някакъв понеделник, когато е. Значи до 10 да го направим. Това е събота, до 10 до седмица през обада. Казват ми, че са пуснати обяви сега. Имайте предвид, че много бързо действа. Аз се записах, че 3 дена дървата не караха даже... Значи, И доста бързи въпросът е, вчера говорил с Вейка на Мишко, беше да тя дойде и каза, че в общината ще има и социална такава дейност и така нататък. Разбрали, че няма да има държава,
Викам, ние не сме го разглеждали на наша сесия това нещо. Дори, нали, искам да го кажа, на всички предварникът с разни хора. Казаха, вие гербаджиите сте против това да ни се дават дърва. До кога ще пускат такива платени? Не че да казал колегите гербаджи това нещо. Аз не знам. Не мисля, ще да влизаме в такива... Ама нека да не го пускат някой. Кой го пуска? Значи аз ви казвам, от моята уста такова нещо не е дърво. А и за тази обява много хора не знаят. Добре. Отново ще се обадя на месеци. Казано е да се сложи пенсионерски клуб в магазините, да се разстоят на таблата. Общини, това е казано и в магазините оставят на малки или Значи имам основание от проведения разговор да информирам хората от тези три села, че общината няма да извършва социална дейност, именно за снабдяване на дърва от самата община, а да си купат на свободни цени. Така ли да го разбирам? Така, обяснявам така. В момента имаме проверка от Сметната палата и задават въпроса. Практически миналогодишното е социален момент, на общината ще стане някъде на всеки кубик дърва около 15 лева. Няма и толкова. Защото ние ги продаваме на 90 Добър ден, колеги, 60 лева сме дали за добива, 96 36, само че на 96 внасяме 16 лева ДДС, остават 80 до 60 са 20. Като отиде да маркира един път настоящ, един път на камион с масата, примерно е в Кирево, са 50 км и втори път 50 с 100, 11-12 литра, 11 литра на новата температура, около 2,50. Това е останало и в момента ми казват, социален момент може да правите последния начин. Продават си дървата на реална цена, преценявате, че на господин Иванов, примерно, ще му правите социален момент, дават му 100 лева, 200 лева, 300 лева, защото казвате такъв социален момент, при положение, че социалните дават на хората по 570 лева да си купят дърва. Социално слаби си тия хора. Ние в момента водим някакви дебати тук, защото това си е голямото проекта на Сметната палата. Не е тук мога да ви кажа ти от тази, имам си всички процедури и така нататък, как се формирани цени. Сега не значи, че за тази година няма да има тази възможност, не значи, че за бъдеще няма да има, но няма да може да има. Примерно, вие знаете, че имаше момент, когато на сечище се продаjaха дървата на 140-50 лева от сечището и ги продавахме на 70 лева. И това всичко го имат като финансова, намалени финансови резултати. Значи ще има напрежение, защото всяка една отнета социална придобивка създава съответно недоволство от населението. Така че значи социалните придобивки са по закона за социално подпомагане. Никой там не е отнел придобивката. И в момента тече кампания за тази година, това е първият месец за подаване и другия месец може да се подава за отопление, който отговаря си получава социалната придобивка. Значи ние не говорим от общината, това е социална придобивка по отношение на снабдяването с дърва и дърва специално, за ние въглища няма. Че от тази година можеше, от тази година и хората са недоволни. Аз съм длъжен това тук да го кажа на тази придобивка, защото такова е задължението на всеки един от съвет да информира хората. То качеството и количеството компенсирам горе-долу. И ще си закупил и мога да го кажа. Качеството и количеството, когато има, примерно, и се правят проверки, в случая да не има Кирево,
Значи после дървата се дойдоха както трябва, Като качеството са беше добро, от количеството. ниви, са криви дървета, чипати, разширени, това няма какво да го коментираме. Колеги, да прекратим разискванията, да гласуваме втора точка, относно приемане на решение за продажба на стоящи дървесина на хората в общински имот в село Кокори и съпътстващите доклади 207 от 19.7 и 218 от 37. Който е съгласен, може да гласува. Ивайло, и ти вече трябва да въздържал се. Знам, що да... Добре. За 4, против, въздържали, въздържали се Ивайло. Трета точка от дневния ред, докладна запис с изходящ номер 206 от 19.7.24 година относно допълнение на решение 56 от протокол номер 7, 15.2.24 година. Това е някакво да имате думата. Да не го отпада. Имаме назначен служител счетоводител, Мирослав Георгиев се казва, и предложението ни е включено в списъка на служител. Питания? Преминаваме към гласуване. Кой е за да приеме докладата за вида, в който е внесен относно допълнение на решение 56, протокол 7 от 15.2, моля да гласува. 4 за, против, въздържали се. Раздавам да не знам за какво. А? Раздавам да не знам за какво. Въздържал се един. Въздържали Изплащане на 70% от основните разходи на нови счетоводител. Въздържа се. За. За. 5 за. Четвърта точка, докладна записка 208 от 22.7.24 относно предоставяне средства от общински бюджет за дарение на икона. Чели сте. Законодателен, в смисъл, че никой не е против. Който е съгласен, може да гласува. 5 за, против, въздържали се, няма. Пета точка по дневния ред, докладна записка 219, 37.24 година, относно предоставяне на средства от общински бюджет за отбелязване на храм празник на Светата Христова Богородица в село Махчево. За. Който е съгласен, моля да гласува. 5 за. Ами дай последното доклада. Колеги, преминаваме към последната точка. Относно одобряване на финансиране за значителни табели на маршрута на територията на община Махчево. Вие няколко имате дума за разяснение по въпроса. Хайде, дами и господа, общински съвет, уважаеми колеги, на председател. Вие сте учели докладната. Господин Марков е жител родно в село Рачица, има фирма, която се занимава с туризъм, българо-американска фундация, значи няма докладната пред мен, дадени средства да очисти, обозначи туристическа пътека от тук до Връхком, което е с 150 км. Това е за туристи. Поради тази причина, че получил той това дарение, мисля, че е 25 000 лева, той заплати в общината 1040 лева, това е като придобиване на тези средства. Поиска да му съдейства от общината и аз му казах, че така си мисля, че вие ще сте на това мнение. В рамките на тази сума, която е днес, данък за мобилния процент, в рамките на тази сума да я върне като някаква помощ към негова дейност. Да не правим някакво дарение, пък да правим условия и така се разбрахме
Най-чисто е това, което са някакви разходи с фактура. По този маршрут трябва да има табелки, примерно Община Макреш, Ляво, Надясно, Камери, кое си землище, Камери, кое си населено место и така нататък. И той е получил това оферта за табелките, което ако вие одобрите това мое предложение, табелките ще бъдат поръчани, ще бъде издадена фактура и Община Макреш ще заплати тези табелки и по този начин ние ще бъдем жеста към тази туристическа фирма, която иска да развива този туристически маршрут. Мисля, че това е по-правилният вариант, колко да направим дарение към фирмата с условия надолу, да после да ни се отчита как изразходи средствата и така нататък. И ви предлагам да бъде гласувано това. Значи мисля, че в рамките на внесени от него данък за придобират тези средства и така и по този начин да се включваме към тази инициатива. Моят клуб не бъде да се. Чести. Държал съм. Ще гласуваш ли? Не, еди го да. Значи 3. Приключваме, комисията приключва. Да, да направим 5 минути почивка за следващата и да разберем кой да стои. Ще уточним втората комисия, коя ще бъде. Да. Културата. Така. Култура, образование. Значи няма прозорци. Продължавам много правилно на тази. Първата връзка тук от кариерата вчера, онзи ден трябва да гледам, че насипва с пекъл. За кое говорите? Така. Вие живее за друго. Че прави. Прави всичко. Само два часа си и още може. И там, където те така да се наставят къща, той
това имаше разрешение в чисто. Защото не се трябва да прави. Това не е Маргарита Тиен, на Турлака, на кукуруза имаше. Ама между ни има писна нова направена и това е не. Философия. Направете нещо, ходите ли? Ето тук е звук. Тук е звук. Е, това го отваряш. Е, това червено толкова вече. Главни. Главни. Правят чипки. Не са Много заборали. Ние от нашите влади, аз и ти, това не е пунен. Ти от тук успираш и пускаш договор. От това да спираш да пускаш. Сега спрямо. Сега спрямо. Тук е спрямо тук. Тук трябваше да се спираме. Така, ето тук е това говорител, че трябва. Сега в момента съм оставил тук. И оттам ще го пускам. И оттам пускаш.
Чуване, има ли спорт в Раковица? Играте ли футбол, баскетбол, волейбол? Играте. Искате ли спорт? Живее това дома, кажи. Спортисти има ли? Ама вие знаете как е хладно с ефектно. Как е играе? Уведомлението. Веселин Велков отсъства поради това, че водата му практика обади се и се одигнае си нека. На тег. На 5 сутринта. Дали да не го има тренер? И беше се обади, че отива и той Лично футбол. гласуване, нали? И Николай Николов отива на обявение. Ще отсъства от комисията. Завали съм това. Гласуване имат уведомление. Уведомили се и двамата, че уважителни причини отсъстват. Има думата председател на комисия. Коя комисия ще бъде? Земеделие, води, екология и ветеринарно обслужване. Председател Ивайло Рангелов. Не. Да, говорите на гласуване. Не. Не дискусия. Добре. Значи друг път сигурно е необходимо. Да.
Малко си там. Какво? Най-малко. Какво значи? Какво ще ще? Не, Бога се идва да говорим. Да. Искаш всичко да знаеш. Не става по-добре. Комисията по земеделие присъстват 3 членове на комисията. Двама отсъстват положителни причини, представили се уведомление. Това е Николай Николов и Веселин Долов. Има двете докладни на господин Митко Пантов относно приемане решение за продажба на настоящата дървесина на кораб в село Подгоре и приемане да. Това, което коментирахме и в комисията по бюджет. Може ли, не знам, беше бъдат на нас, не знам, вече организационно като. Не е легитимно, значи. Имате Там всички трябва да гласуват. легитимно, не е легитимно, ако един ли гласува. Това не става. Да подложим ли на гласуване? Да подложим ли? Добавяйте, това има значение. Защото това става. Добре, това колеги на гласуване относно комисията за земеделие и гори. Кои са членовете, не знам. Доколкото знам сме трима. Ивайло Рангелов, Владислав Василев, Герко Виктор Герко. Членовете присъстват. Присъстват Веселин Велков и Николай Николов. Така че Нека присъстват като Николай Николов. да. Комисията може да има решение. Човек Добре, че пресвещи документи от името на Николай Николов и ги приемат. не мога да говорим на това. Защото това е Николай Николов има ли? Какво не? Значи не мога да видяме. Добре. Имаш право, доколкото знам по правилник, имаш право да помощиш някой друг да води комисията вместо тебе. Защото ти си длъжен председател на тази комисия. Не. Полността първо. Не мога да бъде. И не мога да бъде. Вижте, колеги, онлайн сме, този запис се качва на сайта на общината и стои там постоянно. Не като преди да се открива. Стои с години, знаете, нали? И аз исках да ви предложа със следващия път, примерно, за да по-оперативно нещата, ако трябва половин час преди да седнем на тази маса и преди се пусне това нещо, да
има някакви такива стартиращи различия, да си ги изчистваме и да не... Вижте сега за първи път провеждаме заседание на комисията по този начин, както го провеждат почти всички общински съвети. Идеята няма, в момента сме справили тук. Идеята не да няма различни мнения, просто има нещо да си го дебатираме, да се караме, каквото има да правим и примерно знаем, че това няма да мине. И вече резултатът е ясен и примерно по-добре да гласуваме със своите дебати. Вече ние сме притеснили какво има да правим, дали ще мине, дали няма да мине, всеки си казва мнението, разбира се. Няма нищо против да си кажем мнението и на запис. Но като почнем да го стекаваме, може да се случат някакви неудачи в ситуацията. Но никакво предложение, нищо не нам притеснява и целият комисия да бъде да си бъде в реалността, но така, доколко разбрах, го правят и в други общини, да запознати с материали, казвате това е това, да сме съгласни или да се промени, променя се и Комисията може и да не го гледа това. Има право и това. Може да преценят, че това материал не е за. тя няма смисъл да дойде, се бере да не го гледаме. Няма проблем дали ще го гледаме или не, просто съмнението дали са ви легитимни и изобщо дали да го гледам. Ами от 5 човека присъстват и 3. Вие имате множество, може да го гледате според мен. Ами от 3-мата да гласуваме. Ако от 3-мата го подкрепите, значи е много комисия. Ако от 3-мата двама. Добре, аз например не съм чул какво става на проекта и какво да го гласувам. Става дума за същите две доклади, понеже те минаха на бюджетна комисия, в момента за същите две доклади става дума за дървесирата, двата имота дето ги дебатирахме и ги гласувахме в една комисия. Отгоре по два имота, два обекта са оформени. И другото е свечището на Павел, което беше довършено, тези две доклади, които ги гласувате в бюджетната комисия, тъй като са свързани с земеделието и с водите на тази комисия, в момента минава и на тази комисия. Да, да го гласуваме. Това са двете неща. И вие 3, няма нищо. Не кажете. Всички колеги запознати с... Вие сте в Комински и в Владислав. Да. И предложението на господин Кметов за новото там назначение за провеждане на тръгове, за довършване на обект. Запознати ли всички? Тоест не всички, 3, не? Така да иначе. Нямам нищо, просто да гласувам. На който съгласно на комисията да гласува. Нямам право да го предлагам. Аз съм съгласен и гласувам. Това за едната доклада и за втората. Отдъхни си, човек. Комисията приключи. Благодаря на комисията. Уважаеми колеги, тук е 10:50 минути. Откривам комисия за образование, правоохранителна и социална дейност. Има на уведомление от председателя на комисията Мариана Маринова, че е в отпуск. И предлагам да се гласува проект на дневен ред. 7 точки съставен. Моля да гласувате. Значи, културата вариант е една. Веро, Иван и Влади.
Първа точка, докладна записка с номер 209 за грижа в дома за наш договор. Нали сте се запознали с документа записка, с утвърждаване дейностите договори. Знаете, че този проект се удължава. Виждате до 1.1.2024 година. И поради удължаване на срока му, това практически е финансиране от държавата. Просто има един път го удължи с 3 месеца, след това още 3 месеца и до края на годината. И предлагам да бъде гласувано. Да се удължи този срок, знаете, обслужват граждани на местно положение. Програма за човешки. Да. Колеги, моля да гласуват. Може да кажа въпрос. Втора точка, докладна записка с входящ номер 210 относно предложение за Министерството на образованието и науката за включване на детска градина Макреш в списъка с средищните детски градини, доколкото ми е ясно, всяка година има такава програма и се гласува. Имате въпроси, моля да някои въпроси? Няма. Моля да гласувате. 4 за. Точка номер 3. Докладна записка с номер 210 относно предложение за Министерството на образованието, този път за училището или за детската градина снете. Основно акт за защитени детски градини в Република България отново се кандидатства всяка година. Моля да гласувате. Едното за средищното, Да. за защитено. Същото стои без училище. Точка номер 4 е за училището, да се кандидатства за защитени училища. Моля да гласувате. 4 за. Има конкурс за директор на училище. Означава, че длъжността на взета без конкурс на всяка година аз имам по-мен, защото се е бил това. Защото трябва да има двама човека, доколкото знам, които да кандидатстват. Но все пак не пуска директор, къде просто си има конкурс, защото не е взета длъжността с конкурс. Това ще се издава. Ето точка. Относно списъка за средищните училища, отново за училища. Въпрос. Моля да гласувате. 4 за. 6 точка докладна записка с входящ номер 214 относно поднормативен брой на ученици в основното училище при Работа в село Раковица. Уважаеми госпожи съветници, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, знаете, че всяка година се гласува поднормативен брой деца, за да може да съответно разходите, които са определенки. Както виждате предложението от временно изпълняващ длъжността директор с заповед, директорът беше в отпуск, да се гласуваме с нея и предлагам да те си дали тези бройки, надявам се, че ще бъдат изпълнени и оплатнени и предлагам да гласуват моята допълнение на база техни предложения, така че аз да така на водите, че това са бройките и на децата физически осигурени. Това сме направили това предложение, така че ще там да гласуваме. Моля да гласуваме колеги, 4 пъти за. И последна точка, докладна записка с входящ номер 215 относно поднормативен договор с общежитие към основното училище. Пак става въпрос за брой ученици, които
раздадени документи на абсолютно всички. Моля да пуснем. Четири пуснем. Аз приемам нещата. Да. Колеги, аз ви благодаря за вниманието, за отделеното време. За